Започва любимото ви следобедно ток-шоу споделено с Кали. Като здраво стъпил на земята човек ми е много трудно да приема подобни заповеди. Никакъв секс преди брака. Аз не съм и женена. Хомосексуализмът и самозадоволяването са дяволски проклятия. Да, бе. Партньор може да бъде само член на религиозното движение. Всичко това са част от законите, които знам, че изпълняват членовете на свидетели на Йехова. Аз съм любопитна и искам да разбера истина ли са те. Доколко свидетелите на Йехова имат влияние в обществото ни и истина ли са всички тези истории за самоубили се членове на тези общности. Да поканим Георги Георгиев от организация Будители. Здрасти, Жоре! Здрасти, Кали, много ми е приятно. Това е организация Будители. Значи организацията е патриотична, Патриотична. Патриотична, да. Добре. Няма да казвам националистическа, защото много хора бъркат тези понятия. И сте против свидетелите на Йехова, Значи ние сме като цяло против всички секти, които се стремят да навредят на хората, наши познати като цяло и не само, и техните семейства. Което означава, че свидетели на Йехова е секта според вас? Ами и не само според нас, много хора така го тълкуват и според данните, които имаме, те вредят на много хора по един или друг начин, за което ще стане на хора, въпрос. Които са извън тази секта свидетелите на Йехова? На хора, които са вътре в тях и индиректно на хора, които не са вътре в сектата. Как разбрахте, че вредят? Значи ние имаме познати, които са пострадали от тази секта. Индиректно, значи единият случай е на наш познат, който след като баба му почива, в тях идват хора от свидетели на Йехова и му заявяват, че всичките му апартаменти, в смисъл апартаментите на баба му, които принадлежат вече на сектата. И той момчето се оказва, че трябва да излезе на улицата. Те му го заявяват това в един прекрасен ден. А имали ли са документи? Имали са абсолютно. Всичко е направено по закон. Да, по законовите, законосъобразни мерки и просто той няма по никакъв начин как да го обжалва това нещо. Те как се наричат? Братство ли се наричат? Предполагам, че не се наричат секта. Наричат се братство, предполагам. Може би да, те, доколкото знам, така говорят помежду си. Аз съм виждала такива хора, които обикалят по домовете, звънят, носят някакви книжки. Именно, те са мисионери към тази организация. Новия завет ли са книжките ли? Мисля, че казваха Стражева кула. Тяхните списания, да. А как се появи вашата организация Будители? Значи, нашата организация беше създадена символично или не на 1 ноември миналата година, на Деня на народните будители. Така? И се появи точно във връзка с свидетелите на Йехова? Не точно в тази връзка. Ние просто сме патриотична организация, която се стреми да помагаме на хората в нужда, в каквато и във всякакъв аспект. Във всякакъв аспект. И сметнахте за необходимо да се заемете с проблема свидетели на Йехова, защото виждате, че има много потърпевши от участието в това братство, секта, не знам как да го наричам изобщо. Добре, разкажете ми малко повече за това момче. Той е ваш приятел. Какво оказа се, че е на улицата? Значи наш познат, който се оказва, че всичките ще ви излъжат точно 2 или 3 апартамента, са приписани на въпросното братство или секта. И те в момента водят дела с него, понеже според закона не съм напълно запознат и той има право на някакъв процент от наследството, 1/6 или 1/3. Понеже е кръвен роднина. Понеже е роднина, да. И в момента той за тая 1/6 води дела с тях и заради тези дела той не пожела да дойде да участва в преданието, а ще да е най-добре той да си каже от първо лице какво се е случило. А баба му по време на членуването си в тази секта, разказвал ли ви е той дали нещо особено е в нейното поведение? Значи тя, откакто е била в тази секта, тя е справила в смисъл не е справила, просто е почнала намалила до минимум контактите с роднините си. Всичко възможно, което е имала в последствие е приписала на тях. Те, доколкото знам, имаме информация, не е сигурно, но лъжат хората с това, че ако те си припишат имотите, по този начин те обещават на децата и внуците си вечен живот. В рая или не знам как те го тълкуват, в което те имат едно число от 144 000,
които свидетели, тези 144 хиляди свидетели на Йехова ще отидат в рая. А откъде са всичките тези 144 хиляди? От целия свят или от България сам? От целия свят, предполагам. Не вярвам да са само от България. По наши данни в цял свят са над 7 милиона свидетелите на Йехова. И само 144 хиляди ще имат място в рая. До този момент, което е странно наистина, защото по този начин, нали, те пренебрегват старите си членове, старите свидетели, които вече са починали и така нататък. Знаете ли откъде тръгва тази секта? Или? Значи сектата тръгва от един мъж на име Ръсел през 1835, ако не се лъжа, който има доказателства, че е бил масон. Той го организира в Америка, в Бруклин, където и до сега им е седалището. Те са 12, не знам как се наричат, висши духовници или лидерите. По-късно ще разберем и тези неща, да? Да, и оттам започва, оттам е началото. В България малко по-късно. Така, познавате ли и други млади хора, които са в тази секта? Освен това момче, за което току-що споменахте. Ами да, познаваме няколко момчета, млади в действителност, които явно това има и целта, те да привличат млади хора и възрастни хора, хора с лабилна психика, хора с проблеми, които... Целта каква е? Да вземат имуществото им. Очевидно икономическа, да. Според вас, според вашата организация. И според наблюденията ни, които сме направили до сега. И какво се случва с тези млади хора? Те преустановяват ли социалния си живот, контактите с приятелите? Имате ли представа и наблюдение? След като сте в организация Будители, би трябвало да сте по-наясно с... Значи те не преустановяват контакт с хората на максимум, но просто свеждат контактите си до един минимум, който... Тоест контактуват само с други свидетели на Йехова. Защото на тях много неща им се забраняват, като например да се женят, респективно омъжват с хора извън свидетелите на Йехова. Това нещо е факт. Добре, с какво може да те привлече такова членство в подобна секта? Какво ти обещава? Те 144 хиляди места в рая. Да, това звучи нещо като 99 девственици, нали? В мюсюлманския свят. Много е глупаво да вярва човек, че има някакъв определен брой на места, на място, за което много малко хора могат да твърдят, че съществува. В смисъл, няма върнали се. Именно затова те разчитат на това, че там няма рекламации. Те взимат от хората максимално каквото могат, с обещанието за нещо, което не се знае дали ще могат да изпълнят. Цяла България ли има такива свидетели на Йехова? В доста от по-големите градове знаем, че има. В София, Варна, Бургас. Какви са хората, които попадат в тази секта, чисто като социален статус? Бедни, богати, не мога да кажа със сигурност, но има от всички класи. В това число има и представители на малцинствата, затова я мисли... Роми има също. Роми има, да. В Варна специално, за другите градове не знам. Има руснаци, ако щеш. Ти има ли си личен контакт с такова момче, освен това, на което в смисъл, момче или момиче или представител на тази секта? Не, аз лично не, като изключим това момче. Той не е представител на сектата. Член на нашата организация е имал контакт с тях. Как? Като миналата година, преди Коледа, мисля, че беше внедрен от нашата организация вътре в тях и около 3 месеца стоя вътре, за да поручи всичко и как стоят нещата при тях. Той евентуално в последствие ще може да разкаже... А те успяха ли да го надушат? Това е... Може би са успели, защото след 3-тия месец вече пък и то се усеща, нали, човек със силен характер и може да го определиш веднага. А те какви са такива смирени някакви? Абсолютно, хрисими? Да. Те се радват на най-малкото на това, което ги похвали там пастора или не знам как се нарича точно. Те едва ли не са като кученца. Каквото им кажеш, те го изпълняват, радват се на похвали. Добре, как се съвместява според теб това с това, че взимат имуществото на някой? Хем са много добри, използват слабите характери на хората и ги пренуват с обещания. Те са много добри. Как става тази работа? Те са добри за пред хората, предполагам. Или може би тези, които се изживяват като свидетели на Йехова, за тях стои някой, който има чисто икономически интерес и ги манипулира. За тези проповедници, които са в домовете там, не знам, те не са църкви,
в които се събират. За тях има други, абсолютно, както и за тях има други, се стига до главната им квартира, така да го наречем, която е в Бруклин от 12 човека. Това го има като... Те даже не се и крият, нали? Които са много богати, предполагам. Аз също предполагам, но не мога да съм сигурен. Не сте го проучили това нещо? Не, но се подразбира, защото ние направихме един обзор на финансовите отчети на свидетелите на Йехова за България за последните няколко години и средно на година имат разходи за около 220 човека членове, а те са много повече. Само за тия 220 човека, 229, имат разходи около 1,5 милиона. Като аз си направих труда да го разхвърлих, нали, на човек на месец, нали, не е много. Идва от около порядъка на 550 лева на месец. Но те твърдят, че мисионерите и проповедниците не взимат пари за това нещо, за проповядването и така нататък. А в един момент в отчета пише съвсем друго. Нали, има друг аспект. Те имат графа дарения. Там за миналата година, да, от физически и юридически лица има дарени имоти и пари на стойност над 2 милиона лева. Това е само за 2011. Абсолютно. И това е само за България, нали? За чужбина не искам да говоря, защото не знам. Къде са тези пари? Какво случва с тях? Не знаем. Никой не знае. Предполага се, нали, че една част може би отиват за някакви разноски на мисионерите и така нататък, за пътни разходи, но пък толкова пари наистина. Казват, че рекламите промиват мозъците на хората. Интересно е, че също твърдят и за сектите. Вижте рекламите, а след това ще поканим още един човек от организация Водители. След рекламите с Георги Георгиев разкриваме мистериите около сектата Свидетели на Йехова. При нас вече е Мартин Демирев. Здрасти, Марти! Ти си човека, който е бил внедрен от организация Водители в сектата на Свидетели на Йехова. Да, аз си още един наш представител, който в момента не е тук. Сме, може би, единствените хора в България, които нарочно сме влизали в тази секта, за да видим нещата как стоят отвътре, да видим дали наистина са толкова опасни, колкото се говори. Така, как стоят нещата отвътре? Очаквам да ни разкажеш подробно. Нещата отвътре стоят доста потресаващо за повечето здравомислещи хора. Може ли по-високо само да говориш, че със сигурност голяма част от публиката не те чува? Нещата отвътре стоят доста потресаващо за повечето нормално и здравомислещи хора, понеже става въпрос за едно изцяло и тотално промиване на мозъците посредством един голям психологически натиск, оказван върху новодошлите членове в организацията и тези, които се опитват да имат по-различно мнение от останалите. По този начин се изгражда еднакво мнение на всички, Давай сега поред. Как ги убеди, че искаш да станеш свидетел? Казах им, че съм разочарован от християнството. И те много християнството? Да, и те много се зарадваха. Казах, че не намирам спасение в Бога и те се зарадваха на това. Те търсят хора, които са отчаяни от дали било от тяхната религия. От системата, от начина на живот, от всичко. Да, защото, както знаем, когато човек е податлив когато човек има даден проблем, било то семейни, лични или в работа. Податлив към подобно. Податлив е към хазарт, към наркотици и към всякакви пороци, алкохолизъм. По този начин човек също свидетелите на Йехова отричат всякакъв вид пороци, нали така? Това не означава, че те не са един вид порок. Така, ясно, ще го разискаме това, за да обясним. Какво отричат те? Отричат правенето на секс, без да има цел за това. Тоест, секс само ако ще се прави бебе. В противен случай не. Отричат... Секса преди брака. Да, отричат секса преди брака, отричат женитбата с хора, които не са от сектата. За тях не е нормално човек да се омъжи жени за човек, който не е от сектата. Който е обикновен човек, атеист, например. Дори да не е атеист, той може да изповядва друга религия. Или християнин или мусулманин. Отричат различната сексуална ориентация. Да. Тоест, ако си гей и си разочарован от християнството, не можеш да бъдеш свидетел на Йехова, защото обичаш мъже. Да, не може и да...
Ще ми разкажеш Да. там, като си попаднал, какво си говорите. Чакай, има още нещо много странно, знам за тях и страшно. Отричат кръвопреливането. Ами да, има такива случаи. В интернет пише за доста такива случаи, когато се Което е в доста чести случаи, това е животоспасяващо. Ами да, нормално е при една съвременна операция да има и кръвопреливане, но когато... Което означава, че те не търсят услугите на лекари. Не, те, доколкото знам, се опитват операциите да бъдат по безкръвен път, но те са възможни от няколко години. Иначе, когато с декларация откажат да им бъде направено кръвопреливане или операция, хората умират. Добре, ти им каза, не вярвам вече в Христос, не мога да намеря спасение на душата. Те се зарадваха. Искам да бъда част от вашето общество. И те, окей, заповядат. Казах, имам един приятел, който също проявява интерес и започнахме да посещаваме техни събрания в продължение на Как изглеждат техните събрания? Техните събрания, поне в нашия град във Варна, представляват, те са разделени във Варна на 3 окръга, на източен, западен и централен, понеже градът е доста голям. И всичките им събрания, всичките окръзи се събират на едно място заедно. Преди година беше в четвъртък и неделя, сега не знам кога се събират. И събранията са в една голяма, доста добре оборудвана голяма зала за над 130 човека. 130 човека пълнят ли залата? Залата се пълни винаги. Да. 130 човека седящи места има. С столове, с всичко, обзаведена е като телевизионно студио с На каква възраст са предимно хората? Хората са на всякаква възраст. Има и хора, това е единственото, което е в разрез с закон за вероизповеданията, че има хора, които са под 18 годишна възраст, без знанието на родителите им. Сериозно говориш? Да. Това е малко страшно. Не малко, доста. Предвид останалите неща, които може да кажем за тях, това е най-малкият проблем. Ти ще ми разкажеш всичко, аз просто питам последователно какво. И те се събират там и има един проповедник или няколко минават. В нашия град, във Варна, бяха около 20 на човека, които са така по-старши, част от които не са българи, голяма част. Те са хора внедрени. Чужденци имаше, швейцарци имаше. На какъв език проповядат? Германци на български, но с много странен акцент. Да, личи, че хората са чужденци, говорят бавно и по този начин, когато човек е с акцент и го слушаш, си обясняваш простите, които говорят, защото те говорят и на глупости, но с акцента им излиза така, че те ги казват по този начин нещата, защото не знаят езика, нали? Ако ти го казва някой на чист български език, ще кажеш, този човек говори глупости, ама така си мислиш, че той, защото не ги знае как стоят нещата. Гледам, че се усмихваш ти, като си попаднал, защото предполагам, че си бил на такава проповед. Няма как. Как си се издържал да не се смееш? Ние ги слушахме. Слушахте ги? Да. И? Каква ти беше реакцията? Ужасяваше ли се или ти беше смешно? Изумен от глупостите, които се говорят. Защото... Какво говорят? Всичко. Значи събранието започва с... Отначало се раздават се на всички дни книжки с песни, песнопойки. Всяка трета или четвърта дума вътре е Йехова. Пеят се едни песни. Всяка трета или четвърта дума? Йехова. Йехова. Йехова, нашия баща, нашия спасител. Кой е Йехова? Йехова, не знам. Може би е техния бог. Техния бог, добре. Според техния превод на Библията, Нов свят, Йехова е техния бог. Те са заместили. Не Христос, а Йехова? Да. Добре. Те заместили в превода на Библията над 150 пъти името на Бог с Йехова. Йехова, да. Което е в противоречие с думите на Свети Йоан, че не може да се промени нищо в Божието Слово, в Божиите книги. Добре, същото ли е като в Библията, която четат християните? Променено е. Посланието. Само името на Бог е променено над 150 пъти. Във всички пъти е замесено с Йехова. Не, аз мисля, имам предвид дали само името на Бог са сменили, пък всичко останало си същото или не? Кажи. Това може да го коментира Яна, когато ще дойде след малко, но да продължим с събранията. След това се чете този нов лъжлив превод на Библията, Нов свят. Колко време продължава една така проповед? Около цялото събиране, около 3-4 часа. 3-4 часа стоят там в тази зала? Да. Но както им се казва постоянно на тях, на нас не се повтаряше, те не са йеховисти само когато са събранията. Те са йеховисти винаги. Те са йеховисти дори на улицата, когато види човек, може да му се усмихне, да му даде тяхното слово, списанията Стражевако и Пробудеция, които се издават.
на всеки език. Какво те карат да правиш в ежедневието си? Ние не бяхме толкова навътре в нещата и нищо не са ни карали. Вие само ходехте на тези проповеди и виждахте хората. Караха ни да ходим на събрания, които са по-отделени, нали, на по-малки групи, там да изучаваме по-усилено преводен на Библията. Нали, на нас не ни се казваше, че това са лъжливи думи. Така и какви ползи щяхте да имате вие от това, че сте свидетели на Йехова, освен да попаднете в рая? Ползите са, ние ставаме по-компетентни по темата, по-вътре в нещата на религията, по-образовани, нали, те ни обясняват кой е Йехова, това е нашия спасител, нашия баща. Това са нашите ползи, да знаем Божието, Неговото Слово. И да го разпространяват. Задължително, защото тази зараза трябва да се разпространява. Човек може да няма какво да припише след себе си или към момента да дари на тяхната организация, но може да зарази по този начин още 10 човека и по този начин да си полезен. Ако само ходиш и слушаш. Дават ли ви някакви такива напечатани материали, които трябва да раздавате на хората? Да, раздават се. Може всеки да се вземе неограничени количества и да ги раздаде. След това, когато се чете превода на Библията, нали, всеки път по програма, всички събрания стават по програма в цялата страна, в целия свят, хората се изпитват, защото когато им се чете нещо, те може да не проявяват интерес, както нас, и да не слушат. Но те се питат, вие помните ли предния път какво говорихме? Нали, конкретни въпроси се задават като в училище и хората вече, които са с промити мозъци, те се почертали с текст маркер в Библията. Всеки има индивидуална книжка за него, раздана безплатно. И всеки си почертал най-значимото за него. Хората се почертават, дигат ръка като ученици, възрастни, зрели хора и казват, посочвам се, те се наричат братя, примерно брат Иван, брат Георги, кажи брат, нали, сестра. И хората казват, нали, и ръкопляска им се, браво, брат, сестра, ти знаеш. Остава да дават и бележници, да им пишат оценки. Както всяко религиозно движение, свидетели на Йехова са преминали през различни перипетии през годините. Яна Георгиева, която е докторант по история на религиите, ще ни разкаже всичко най-интересно за тях. Здравей, Яна, заповядай. Здрасти. Говорим се тук надълго и на широко за неговото внедряване в тази организация, секта. Не знам как е правилно да го наричам, защото... По-скоро ново религиозно движение. Така са регистрирани, да. Те самите не се определят като секта или като такова движение. По-скоро се считат за християни. А какво всъщност означава секта? Секта, това е дял от религията, която се отделя от основните постулати и догмати. Така. Тоест, примерно сектите на християнството са тези учения, които имат много големи различия с основните догми. Значи си е секта. Да, може да се нарече секта, но... Ново религиозно движение, все пак, нали всичко? Но звучи по-добре ново религиозно движение за самите тях, за самата регистрация, когато се прави. Добре, разкажи ни малко повече кой е Йехова, какво са свидетели на Йехова, малко повече да навлезем в това и след това да видим какво толкова много ги различава от останалите вярвания. Йехова, това е старозаветният Бог, така, който е в Стария завет. Той се явил на Мойсей с това име Яхве. Но при различните транслитерации може да се прочете и Йехова. Така. Да, това е Богът от Стария завет. Те вземат това име от един пасаж от Стария завет, където е казано: аз съм вашият Бог, а вие сте моите свидетели. И те ползват това име като начало на своята организация. Така чух от Мартин, нали Мартин беше точно така? Да. Че са променили. Колко пъти името на Бог са го заменили? Над 230 пъти са променили името на Бог. Така? Да, за да има тежест тяхното учение. Има доста други промени, свързани с Исус Христос. Тъй като те не приемат Исус Христос за Божи син Спасител. А за какво като част от Бог. За съвършен човек, за Архангел Михаил, който
Да, идва да спаси хората, но това не го прави. Той го прави Бог чрез него. Чрез него. Да. Така. Той няма такива сили някакви. Няма, божества. той не е Бог според тях, да. Да, мъчли. Така се отрича целият християнски догмат за Светата Троица. Абсолютно. А най-лошото е, че те използват християнска терминология. Тоест? Цялото си учение е с християнска терминология, т.е. човек много лесно може да се обърка и да реши, че те са православни християни, а не някакво ново движение. Така, какво казват за Дева Мария? Че тя не е Божия майка. Не е Божия майка. Да. Просто е родила всички и Йехова и всичко оттам нататък са хора, чрез които... Йехова е Бог, над всички, останалите са под него. Това е... Евангелистите по някакъв начин различават ли се от това смисъл? Нямат нищо общо. Нищо общо? Да. Не са секта? Те са евангелистите? Да. Ами, спорно е да се каже. И те са пак отделен отклонени дял. от протестантството. Да, ясно. Да. То е много сложно, ще задълбаем. Дай да си говорим за тези за Йехова. Според теб, те по някакъв начин застрашават ли християнската религия и въобще подромват ли по някакъв... Опасно ли е да си техен член? Според мен лично е много опасно да си техен член. Не само защото те изопачават християнството и се наричат християни, но самата травма, която нанасят на човека. Защото тя не е само физическа или материална, за това, че си загубила имущество, просто те душевно те сриват. Психически те смазват? Да. Отделяте в една общност, откъсвате от семейство, приятели, естествена среда, затваряте, постоянно те ангажират с някаква дейност, за да не можеш да мислиш, да анализираш какво се случва с теб и в един момент. Каква дейност? Дейността какво се изчерпва дейността на свидетелите? Дейността е многопластова. Първо те обучават. Има много продължително обучение, за да станеш един от тези мисионери. Ти не успя да станеш мисионер. Не, разбира се. Изданил си се на изпитите. Да, освен това има постоянна работа. Предлагаха ми усилено да изучавам Библията, ако проявявам интерес. Бяха учудени защо не искам, но казах, че по-късно ще се помисля. Още не си намерил пътя. Да. И постоянно намират работа, пътувания, семинари, конференции. Кой ги плаща? Това струва пари? Да, те са богата организация. Богата организация? Да, много богата организация. И те имат тези средства от членовете си? Да, от личното имущество. Дарения. Те твърдят, че се издържат с дарения, обаче имат страшно много пари, огромна централа в Ню Йорк, разполагат с над 18 небостъргача, голяма база, компютърна система. 18 небостъргача? Постоянно се вливат пари. За да станеш член, ти трябва да бъдеш едно с общността. Ето, ние ти даваме къде да живееш, даваме ти стая храна, даваме ти условия, нашата подкрепа е с теб, ти какво ще направиш за нас? Или ти трябва да дариш? Мене ме е страх, като слушам. Да. Тоест да разбирам, че по начина, по който аз го разбрах, ти ще кажеш, добре ли съм го разбрала. Попадам аз в тази секта, ново религиозно движение, попадам в него, имам там някакви коли, апартаменти, т.н. Всичко го преписвам на тях, защото ставам част от общността и моето трябва да бъде на всички. Ако обаче не мога да привнеса по този начин, ако съм бедна, не означава, че не мога да бъда свидетел на Йехова. Мога, но ще бъде работено върху мен по начин такъв, че да мога да накарам други богати да дойдат в тази организация, да остават имуществото си. Тоест да стана много добър проповедник. Да, точно така. В тази посока работят с мен. Ако пък аз самата имам някакво имущество, чак пък да стана проповедник, не. Те също ще искат да станете проповедник, но... По-важно е да си остава нещо. Вие ще си дарите имуществото, но ще бъдете и проповедник. Трябва ли някакъв членски внос да си плащам? Не е нужно. Десятък? Не. Вие го плащате с даренията, които правите. Те не искат част от това, което има човек. Те искат всичко. Те искат душата му. Те не искат, разбрах. Искат живота му. Те не искат както други организации. Просто се затваряте в общността и можеш, живота ви се съсредоточава там. Няма друга среда,
Добре, тези хора не работят ли, не извършват ли някакво Те обществено работят за дейност? самата организация. За самата организация. Всички Тоест, останали, проповядат. да, всички останали хора са заплаха за тях. Самото разделение, което се прави, както спомена Георги, мисля, за тези 144 хиляди, които ще се спасят. Така? Освен това има други, защото те в момента са много, над 7 милиона. Останалите ще бъдат в царството на земята. Те също ще бъдат в рая. Останалите хора, които не са свидетели, те са сатанисти. Да, т.е. ние с вас в момента сме дяволски шадия. Да, ужас. Да проследим рекламите, които са... Там можем да видим и дяволчета, и ангелчета, и всичко, а след това са споделено. Здравейте! За религиозното движение Свидетели на Йехова си говорим с Георги Георгиев, Мартин Демирев и Яна Стоилова. Така... Аз някак си ви оставих вас по-встрани, защото тя някакси сякаш знае много неща за тези Свидетели на Йехова. Поручила си ги доста добре. Как да ги разпознаме? Как да се пазим от това нещо? Ами може да ги разпознаем по няколко начина. Първо, те са на улиците, сред хората. Когато някой дойде при вас и започне да ви говори за спасение, лесно спасение, може веднага да сигнализира главата ви, че това е свидетел на Йехова. Освен това, те успяват много добре да ви накарат да се чувствате като избран, предопределен. Като специален? Да, специален. Точно по този начин се играят с психиката на хората. Освен това, те раздават брошури, канят ви на семинари, които ще ви бъдат полезни, които са напълно безплатни. В началото? Да. И след това... След това започваш по някакъв начин да заплащаш. Да. Ходят по домовете. Да, на мен са ми звъняли на вратата, но не знам Свидетели на Йехова ли са. Това се практикуват много, които бяха много чужденци. Да. Оранжеви хора, аз така им казвам, на рижавите. Те са мормони. Да, ти си жълт човек, защото си рус. Звънят на вратата, носят едни сини книжки с... Това са свидетели. Това са мормоните, да. Те са различни, но... Извънка ти ми подаряват тези книжки. Да. И по-добре да не ги четете. Остава и това да седна да чета. Бих го прочела от интерес, но едва ли бих се заребила. Аз съм човек, който има специално отношение към живота. Освен това, те се насочват към хора с проблеми. Било то финансови... Да, това се замислям, че много податливи на тези хора са тинейджерите. Да. Защото тинейджерите често пъти имат в този труден живот, защото живота наистина е труден, знаем всички. Тинейджерите изпадат в такива конфликти с родителите си, са много лесно податливи на такъв тип манипулация. Тези хора ги разбират по някакъв начин. Да, казват, ние сме твоето ние ще семейство. Ти помогнем, ела при нас. Ние разбираме, ти си различен. Да, ние сме като тебе, има много като тебе, там ще срещнеш среда, приятели, ще ти помогнем. Имаш нужда от пари, заповядай, храна, гладен си. Имаш проблеми в работата, ела при нас, осигуряваме ти работа. Разделил си се с семейство, ти си самотна майка, ма ние може да гледаме твоите деца, когато те са болни или когато трябва да оставаш след работа. Искам да кажа, че България има сериозна почва за развитие на това религиозно движение, защото има много хора в нужда и когато човек е отчаян. И когато най-малкото те се представят за християни, които могат да осигурят едно добро образование на твоите деца. Те привличат деца. Страшно много привличат деца, което е наистина много тревожно. Да. Какви протести предвиждате да направи вашата организация на будителите срещу всичко това, за което си говорим в момента? В бъдеще смятаме да организираме поне още един протест. Във Варна организирахме на 10 май тази година. Присъстваха около 100 човека от града и от квартала, но смятаме да направим национални протести. 100 човека са твърде малко. 100 човека са твърде малко, но... А това е един сериозен проблем. Това е точно както зарибяването с наркотици. Всяко едно нещо различно от приетите норми в обществото, изкарващото оттам и е опасно. Това е сериозен проблем, но това е проблем, който е далеч от нормалното общество, защото хората считат за този проблем за проблем на другите, а не за свой проблем, защото
докато нямат този проблем около себе си, те не разберат всъщност този проблем. Вие ми говорите, аз се страхувам истински за това, че имам подрастващи 2 момчета, с които разбира се, че влизам в конфликт. Няма как. И се страхувам утре в момент на отчаяние някой такъв батко да не дойде да му каже, ела, аз ще бъда твоето семейство. Те крият ли се свидетелите на Йехова? Запознате ли сте с това? Примерно, зарибявам се. Аз, да кажем, на 15-16 години съм и не споделям с родителите си вкъщи. Да, по принцип не се споделя с родители. Проповядат ли го това? С приятели. Самите тези, които те карат да станеш част от тяхното братство, казват ли ти не казвай на семейството си? Те първо те обучават. Затова ти трябва да бъдеш дискретен. Дискретен. Защото когато те вече са сигурни в тебе, те пращат на мисия в семейството. В определен момент, когато вече си достатъчно подготвен за подобна мисия, ти започваш да проповядваш на твоите родители. Елате там, това е пътят на спасение. Много шантово звучи. Да. Иска да те питам нещо много важно. Изключих. Разкажи ми за протеста, като се седиш. Те разчитат точно на това, че в медиите не се говори много. Преди това предаване, може би предните неща, които са се говорили по медиите, били те електронни или телевизии, може би е било нашия протест, преди това протеста на ВМРО в Бургас, който имаше... Аз не съм чула за вашия протест и няма да чуя, ако продължаваш да говориш толкова тихо. И да повторя ли от начало? Не, разбрахте, ти си говориш тихичко. Аз съм спокоен. Да не си прихванал нещо от тия свидетели. Такъв един смирен да си смирен. И те разчитат точно на това, че в медиите не се отразява нищо и 2-3 пъти в годината за по няколко дни се говори, излизат по няколко. Искате ли на всеки български религиозен празник, докато съм водеща на Споделено, да го казвам това нещо? Би било имало нужда и на нас не, но ще помогнете на всички, понеже те са опасни за цялото общество. Добре, всеки път, когато предстои религиозен празник, сега идват празници, знаем всички, Коледа, Бъдни вечер. Разберете, че пътя за спасение е просто да обичате хората до вас, да си вършите съвестно и отговорно работата. И ако някой дойде и ви каже, че има различен път за спасение от този, да си свършите качествено работата и да бъдете добри спрямо за обикалящите ви, значи сектант, бягайте далече, защото ще ви вземат апартаменти и коли, всичко, ще ви побъркат и ще забравите да бъдете щастливи, докато сте живи. Като умрете, не е ясно какво се случва. За никой не е ясно, няма върнали се, нали? Няма. Така. Сетих се, не се ли страхувате, че те могат да ви навредят тези хора, за които говорите? Има ли опасност? Аз лично за себе си не се страхувам, защото познавам много добре православието. Не се ли страхувате, че физически могат да ви навредят за това, че вървите срещу тяхното движение? Като го гледат това предаване и като видят лицата ви, не е ли опасно да ви направят нещо? Защото май са перковци. Надявам се да не е опасно. Не мога да кажа, може би момчетата знаят дали са агресивни. Аз мисля, че не проявяват агресия, физическа агресия. Което, било в противовес с това, което изповядат, така че по-скоро няма да ви навредят. Не, това са хора лишени от морал, те съдят, примерно. Чуй какво каза? Лишени от морал, способни на всичко. Да, те гледат да не бъдат в разрез с закона в дадена страна, както е в България, но действията им не са морални. Не е незаконно, но е неморално да оставиш едно дете без наследство. Не е незаконно да разделиш едно семейство, но е неморално. Не е незаконно да откажеш кръвопреливане на детето си, когато си негов роднина, но също е неморално, да е неправилно. Това е жестоко. За мен това е наказуемо. Детето няма право на избор. То е мъничко. То не може да вземе решение за живота си и ти да не го спасиш, като му прелееш кръв. Освен това, много хубаво си изказа моята стилистка Теди Велинова, споменавам си всеки път, каза, много е знал Йехова за кръводарение преди там нам си колко хиляди години. Това е нов метод за спасяване на животи, така че... Мисля, че за кръвопреливането те разчитат на тълкуване на текстове на Стария Завет, с които може би Яна е по-запозната. Сега искам и ясно и високо да отправиш твоя призив към обществото срещу новото религиозно движение Свидетели на Йехова. Движението не е ново, но искам да призова хората да оказват по-голям натиск срещу тях. Как? Под формата по всякакъв начин. Те трябва да бъдат
те трябва да бъдат забранени в България. Трябва дейността им да бъде незаконна и да бъдат преследвани, както е в някои Законно страни. искаш да бъде забранено това движение в България? Искаме и трябва това движение, тази секта да бъде забранена и да бъде незаконна в страната. Точно заради това беше протеста ни във Варна, точно заради това ще бъдат следващите протести. Кога ще бъде следващия протест? За сега не е решено, но... Решавайте го по-бързо и да уведомите тук споделено скали, за да можем да кажем на повечето зрители, за да се включим и ние. Кажи твоя призив. Значи това, което каза той, аз го подкрепям по принцип. Ние дори да искаме да ги забраним, това няма как да стане, защото те са регистрирани така или иначе по закона за вероизповеданията. Единственото нещо, което искаме за в момента е промяна в законодателството, защото до този момент всеки, който реши, може да си направи вероизповедание. Ние четиримата може да отидем и без никакви проблеми да си направим собствена религия. Да. Може да те издигнем тебе в култ. Да. Името ти е хубаво. Аз съм си богиня, нали? И да. По този начин, като се промени закона, ще има много по-малко такива секти или организации, както е. Те самите са, може би, над 100. Аз вчера лично съм ги проверял по закон за вероизповеданията. Всякаква църква и мюсюлмански в това число са си регистрирани в България и си работят без проблем. Включително и някаква сунитска организация, която е забранена. Да има закони за това кога и как да се регистрират различни религии, които и да бъде съблюдавано за това доколко те вредят на обществото. Именно, защото през 93-та за първи път им е отказана регистрация на тях. През 98-та, по времето на Иван Костов, сигурно бях, че нещата пак ще опрат до Бойко Борисов, ама... Не, глупости. Изобщо не става просто. Не само искам да кажа какво е станало. Далеч съм от мисълта, че подкрепям Бойко Борисов. То още беше пожарникар тогава. Ще подкрепяте, той му е приятел, моля ви се. Тук в това студио, тук има религиозно движение Бойко Борисов. Има, както е. Разбрахте прекрасно какво искаш да кажеш. Последни думи от вас? Аз бих искала хората да бъдат по-образовани в религиозен аспект, за да могат да различават тези движения. Не само свидетелите на Йехова, това са абсолютно всички, много стотици, и да не търсят утеха на големите стадиони и площади, където се събират, а в храмовете. Храмовете. Да. Моя призив към всички вас е да повярвате в доброто във вас и да бъдете сигурни, че не ви е необходимо да видите Исус Христос, да усетите Бог или да дойде някой чалнат да ви звъни на вратата и да ви каже: аз ще ви заведа в рая. Няма такъв път, няма и такъв билет. Добротата е вътре във вас, просто трябва да повярвате в нея и да бъдете по-добри с хората около вас. Затова не ви трябват никакви братства, трябва ви вяра в доброто. А тя е във всеки един от нас. Събудете в сърцето си. Това беше от мен. Желая ви хубав ден!